вашия стрес въздейства на вашите деца. Тоест, много е важно вие да управлявате себе си добре. Харесвам тази дума, да управлявам себе си. Така че, всъщност, с този стрес, който те имат в ежедневието, да бъде сведен до минимум. Защото на всички ни си иска да свършим много неща. Така, дейните хора обикновено се нагърваме и с повече неща, но винаги е важно да изберем най-главните приоритети. Здравейте, скъпи приятели! Това е Coaching Career. Аз съм Станислава. Днес имам задача да ви срещна с тази изключителна дама. Тя се казва доктор Галя Манчева. С нея ще се пренесем в една много интересна програма, в която тя работи с работещи майки. Ментор за работещи майки се казва нейната програма и всъщност хармонията в това как да балансираш между твоя професионален свят и между това да бъдеш любяща майка и щастлива жена. Галя, може ли да ми разкажеш малко повече всъщност за самия проект, с който се занимаваш към този момент? Какво представлява и кои са дамите, които идват при тебе и искат да научават повече? Оставям абсолютно всичко в твои ръце да направиш малко повече разяснение за нещата и детайлите в този проект. Ами това е проектът, който така беше наречен вътрешна хармония, поради това, че за да може човек да постига цели, трябва вътрешно да наистина да бъде хармонизиран. Не използвам думата баланс. Дори не казвам, че тези програми служат за да балансираме добре между семейството и децата. Защото тогава, когато човек е в добра хармония, не му се налага да прави този баланс. И това са програми, които аз създадох след така доста години проучвания на първо място за себе си. Защото аз съм така човек от целеустремените хора. Определям се като целеустремен човек. И когато си целеустремен, ти всеки път, когато постигнеш една цел, отправиш поглед към другата. Но в същото време нещата около теб трябва да вървят с твоето темпо. И когато станах родител, аз станах така за тогавашните разбирания по-рано родител на 23 години. Исках да съм добър родител. Бях чела Фройд. Фройд казва, всичко започва от детството. Маркс пък казва, битието определя съзнанието. И там някъде в пространството срещнах още едно твърдение, което казва, че децата са наши гости. И ние трябва да се погрижим за тях по най-добрия начин и да ги изпратим подобаващо. И аз казах, значи посрещам децата, грижа се за тях така, че да имат, че детството е само веднъж, създавам добро битие и ги изпращам от този живот. Но на този момент нямах инструментите. Преди 17 години нямаше ментори, на които мога така да разчитам. И моя ментор бяха книгите. В стремеж си да бъда добър родител, защото тогава, когато моите деца са добре, аз също успявам да следвам следващите цели. И така натрупах един огромен обем от знания, свързани с родителството, които по-късно така успях да окачества като осъзнато родителство. Тоест, аз имам така изконно едно възпитание, което успях, пак казвам, в годините да определя като осъзнат начин на живот. Аз съм научена как да се храня, как да се движа, как да дишам. Така да обръщам внимание на всички тези моменти и аз по този начин също отглеждах и децата си осъзнато. Да. И това направи така едно много голямо разграничение между мен като родител и други хора. Паралелно с това да бъда родител, което така беше едно мое предизвикателство и една от поредните ми цели, аз развивах и като експерт. В продължение на това, което каза всъщност, искам само за кратко да те прекъсна, да дадеш яснота, че всъщност това всъщност е твоят почерк да работиш с хората по един твой си начин, по един твой индивидуален начин за тези три стълба, за които каза. И сега малко повече да ми дадеш така в дълбочина да навлезем в самия процес и подходът ти на работа към тях, към тези данни. Значи, аз си избрах наистина аз да бъда свой идеален клиент и така го сегментирах като работеща майка. Защото на пазара на труда въобще, дали е пазар на труда, дали ще бъде предприемачество, ние имаме три категории хора. Това са мъже, това са жени, които нямат семейство и деца и това са следващите дами, които имат деца. И ние сме изправени обикновено при равни други условия. Но всички знаем, че когато имаме деца,
ние функционираме при коренно различни правила. И аз всъщност първоначално така ги установих за себе, след това ги потвърдих в литературата. Тоест, причинно-следствените връзки, които аз установих, една част от тях потвърдих в литературата, други оставих като собствено ноу-хау, защото се занимавам и с научна дейност и така мой научен подход съпътства живота ми непрекъснато. И всъщност избрах аз да помагам на точно тази категория дами. Но дами с цели. Защото всички знаем, има хора, които стават по течението, които казват, ами то няма да стане, хора, които така няма дисциплина, хора, които не обичат да излизат от зоната си на комфорт, които обичат да се оправдават. Нали? Има така едно много хубаво да търсят обективни причини за субективната си немърливост. Такива хора кардинално в живота не могат да се предвижат напред. Така че аз работя с целеустремени дами. Дами, които искат да се предвижат напред. И една по принцип менторска или коучинг програма, аз самата видях първо по моите програми, след това самата се включих в няколко програми, тя ти дава възможност да се предвижиш години напред. Тоест, това знание, това ноу-хау, не случайно, аз съм икономист и икономическата литература, мен ги казват най-скъпото нещо в този свят е ноу-хау, защото ноу-хау ти дава много преднина. И аз видях в началото, започнах да пробирам, да видя как всъщност работят тези програми и резултатите след първите 3 месеца бяха вау. Истина, хората се изумяваха от ефекта, който се получава от тях. И аз казвам, щом тези програми работят добре, ще ги направя в една услуга, ще започна да им правя маркетинг, защото аз смятам, че ние жените имаме нужда от подобна подкрепа. Така както аз съм имала нужда първо като родител, сега като предприемач също работя с бизнес ментори, имаш нужда от една подкрепа, едно рамо, което да те изтегли малко напред, така и моите програми са направени в така по-интегриран вариант. Така че всъщност ние работим и по отношение на личността, и по отношение на личните финанси, и по отношение на децата, защото те са взаимно свързани. Аз не мога да помагам, примерно, една жена да си развива бизнеса, ако тя няма добре изградени отношения с децата. Ако има проблеми вътре в семейството или с децата си, тя няма как да постигне успех в бизнеса си. Добре, към момента, така, исках само да те попитам за някаква насока относно това какви биха били първите стъпки или твоето малко мини решение, което можеш да подадеш на тези хора, до които ще достигне това интервю. В предварителния ни разговор така имах честа да ми разкажеш повече в дълбочина. Другите хора, които ще проследят това интервю, също ще имат възможността да се запознаят с тебе по-отблизо в следващите 10 дни, които ще бъдеш на платформата на Coaching Creel. Така че, скъпи приятели, не пропускайте да последвате Галя. Сигурна съм, че сега в момента може да ми дадеш малко повече информация за твоето мини решение да ги насочим тези хора с цел да им помогнеш с нещо. Следващата седмица, всъщност на 16, може би е по-следващата седмица, подготвям безплатен вебинар, на който ще дам така интересни практики, упражнения, ще разкажа малко повече за модулите, за механизма, за това как всъщност функционираме и кои са всъщност най-големите проблеми, които се сблъскваме, ние работещите майки. Да. Окей. Така че, който иска, може да коментира по това видео вебинар и ще му изпрати информация. Точно така. Скъпи приятели, оставете под видеото коментар, вебинар, думичката вебинар. Аз и Галя ще имаме ангажимента да се свържим с вас, за да ви дадем повече информация за предстоящия вебинар на 16-ти. Аз съм ти подготвила една изненада, тъй като много обичам да изкарвам хората, които така, ми се доверяват и застават пред мен на сцената на Coaching Creel. Аз обичам да ви предизвиквам, защото знам, винаги знам, че имате още какво да дадете. Свързах се с една дама, на която изподелих всъщност идеята за твоя проект. Тъй като тя е майка, тя е родител, има детенце и е супер активна, има бизнес. Допитах се до нея всъщност какво мисли за твоята програма
И тя сподели с мен всъщност две точки, които сега ще ги разискаме, т.е. ти ще ги разискаш към нея, тя знае коя е. Тя казва следното. Майките, които работят от вкъщи и се грижат за децата си, наред с всичко това, нали, някакси предизвикателствата пред тях са повече. И второто нещо, което ми споделя, е чувството за вина. Аз пренебрегвам детето си, за да работя. Въпросът е как твоята програма помага за вече споменатите неща, нали, които ти сподели това, което тя казва. Как може да дадеш някаква насока относно, като отговор към нейните запитвания? Сега това са едни от най-често срещаните въпроси на работещите майки. Когато работим от вкъщи, аз казвам на много от дами, нашата продуктивност е малко по-ниска, защото по-трудно се концентрираме и това просто трябва да се вземе под внимание. И е много важно да наблюдаваме стреса. Вашия стрес въздейства на вашите деца. Тоест, много е важно вие да управлявате себе си добре. Нали? В моите програми аз им давам стратегии, с които те да управляват себе си добре. Харесвам тази дума, да управлявам себе си. Така че, всъщност, с този стрес, който те имат в ежедневието, да бъде сведен до минимум. Защото на всички ни се иска да свършим много неща. Така дейните хора обикновено се нагърваме и с повече неща, но винаги е важно да изберем най-главните приоритети. Аз така и в моите видеа казвам на хората, моите приоритети винаги са моите проекти, децата ми, и те стоят винаги на равно на везната. Другите неща могат да бъдат поверени на други хора, могат да бъдат свършени в друго време. Важното е вие да запазите такова състояние, в което да сте с по-малко стрес, защото на чисто енергийно ниво децата поемат от стреса на родителите си. Тяхната нервна система не е готова за толкова големи количества стрес. Една част всъщност от нашата грижа за тези деца е ние да сме адекватни и така осъзнати, те да не трябва да поемат стреса. По-малко неща поемайте, най-главните ви приоритети, за да може вие да не сте под стрес, защото тогава, когато имате 10 задачи, дори да не се замислите в момента, вие сте под стрес. Този стрес може да доведе до промяна в мозъчните функции. Това са много важни неща, които някак си така ми се иска хората да си дават сметка. Едно ретенце при една годинка, което е така поставено в една стресираща среда, например, повече хора се грижат за него, дете гледачки, а майката е натоварена, това не е добра среда за него. Всъщност, в рамките на моите програми, аз учи майките и това как те така да гледат децата си, че в утрешния момент те да израснат едни здрави физически и психически хора и да имат успех на свой ред в живота. Успеха значи да постигаш целите си, да можеш да имаш потенциала и способностите да постигнеш нещата, които са важни за теб, без значение какви са те. По отношение на вината, не съм срещала до този момент, въобще като бидейки майка, друга майка, която да не изпитва вина. И това е едно от първите неща, с които започваме да работим. Там също имаме стратегии. Едно от нещата, най-така простичко и лесно за приложение, е много зависи от възрастта на детето. Тоест, има една възраст, която детето наистина има нужда от своята майка. Но от един момент нататък трябва да може да се получи едно разграничение. Когато работите от вкъщи, дори да не работите от вкъщи, вие и детето ви е добре да знаете времето, в което ще прекарате заедно. Например, много е важно детето да знае, че вие всеки ден имате споделено време с него. Сега моите деца вече пораснаха. По принцип, когато са по-големи децата, вече е по-лесно. Но виждам и при така дами, с които работя, и с по-малки деца, как успяваме да очертаем времето, в което те да се фокусират върху работата си пълноценно и да я свършат качествено и след това да отделят времето на децата си и също вниманието да бъде качествено. Наистина е много важно тогава, когато изпратим децата си от нашия дом, да ги изпратим без липси и дефицити. Човек наистина може да бъде щастлив и успешен тогава, когато няма дефицити. И така, наистина искам майките от една страна, да, ние трябва да се реализираме, ние имаме нужда да се чувстваме успешни в едно общество, в което не винаги е толерантно, някой път повече, някой път по-малко към нас, бидейки майки.
но в същото време не е редно да изпратим децата си от нашия живот, имам предвид да ги в техния вече живот като възрастни, с дефицити, от които те ще се възстановяват следващите 20 години. Да. И ще ходят по терапевти, защото майката не е отделила 2 часа от деня си на детето. За мен това е така лична мисия и много помагам на дамите в тази посока, така да ги отглеждаме тези нашите деца, че утре те да нямат тези дефицити. Защото ние се сблъскваме ежедневно с хора, с комплекси, с дефицити, с какво ли не. И това наистина много пречи. Докато те не си дадат сметка, те вече са съсипали екип, съсипали със семейство. Много неща са съсипали. Просто защото майката не е била на място си. Да, тежестта е наша. Ние възпитаваме децата. Основно ние. Когато имаме партньор така адекватен до себе си, да, но в природата, нали, която е добър пример, винаги майката, животното, винаги е свързано основно с майка си. Така че и в човешкия живот майката трябва да бъде тази база, която детето да може да се връща, която да може да се зарежда. Когато иде всъщност точно този момент на това събуждане, на това пробуждане в тебе, явно, нали, осъзнаването е тръгнало точно когато и децата са се появили. Всъщност, колко деца имаш? 2 деца имам. Кога беше точно този момент на твоето събуждане, на твоето пробуждане, буквално да вземеш всичко в свои ръце и да започнеш да ги менажираш тези неща по най-подходящия начин за теб? Аз така обичам да се шегувам със себе си, че аз съм икономист и като икономист бях обучавана и се самообучавах в екселските така функции и в PowerPoint. И когато реших така, за мен това беше осъзнато решение да стана родител, в един момент си на едно поле, ново поле или бял лист и започваш да градиш нещо съвсем различно. И по принцип аз във всяко едно мое ново начинание, мой голям помощник са книгите. Аз винаги много си служа с книгите и много прилагам всичко научено. За мен успеха, въобще, когато човек е в една менторска програма или в една коучинг програма, той трябва да прилага това, което научи, защото иначе то няма резултат върху него. И аз прилагах всичко, но това, което така пак обръщам внимание, ставайки родител, аз вече бях тръгнала. В моето подсъзнание бяха влезли тези 3 важни точки, а именно, че всичко започва от детството и така както гледаш детето, от тук ще зависи от тук нататък вече зависи неговия живот. Тоест, до 6 години, до 8 години детето създава невронните връзки, които след това му служат в живота. Тоест, ако ти го биеш, той ще знае, че любовта се дава чрез бой, защото той има нужда от любов. Кой дава любовта, да дава я мама, как я дава чрез бой. Нали? Примерно, така е много груб примерно, тогава създават невронните връзки. И битието определя съзнанието, т.е. ако гледаме едно дете в, как да кажа, в по-бедна среда, дори има изследвания, че това пак пречи на правилното развитие на неговия мозък. То свиква с тази среда и то много рядко се стреми към по-добрата среда. Тоест едно дете не трябва, не е добре да живее с големи липси. И през задоволеността не я препоръчвам, но детето трябва да има битие. Аз съм сигурен, че в следващите 10 дни, в които хората ще имат възможността да се докоснат до тебе малко по-дълбочина, да им разкажеш още повече и по-хубави и по-интересни случаи, да навлезем в програмата, да се запишем за вебинара, който предстои на 16-ти. Искам само да ти дам една индикация. Подготви ни списък с книги, които можем да се докоснем до тях. Безкрайно много ти благодаря, Галя, за това, че беше днес тук с нас и се надявам наистина да достигнем до максимално много хора с това интервю. И аз много ти благодаря за тази покана. За мен е изключително удоволствие да бъда твой гост и наистина се надявам така да бъдем полезни на хората. Нещата, които ги правим, е да си помагаме, нали, в крайна сметка, да вървим напред заедно и по по-добрия начин. Да. До нови срещи, скъпи приятели! Гледайте Галя и следващата седмица не пропускайте да последвате 10 дни и вебинара, който тя ще сподели с нас. Малко повече информация съвсем скоро.